Вие добре се подигравате на мен. Добре си фърляте устите. Хай новините. Дали новините? Дали Гинка Шикерова? Вас това не ме интересува. Ще се занимават тук с мен да ме хейтате. Ходете, правете стачки, курви и простутки, спермажики. Продавате си гласовете за 50 лева и там кебабчета ли, тосета, какво е това? Продавате се и после аз не гласувам. Аз не гласувах, ама заради вас и нас ни нападат, курви. Отивайте да стачкувате и вие. Отивайте, какво седите от тиктока и хай да се подигравате, коментари и ми фърляте, да ви се наеба в устата. Какво ме гледате мене? Ходете, нали сте у България, ходете да правете стачка. Не да чекате на готово. Ходете да правите стачка, нехай новините. Абе, дали новините, дали майка ти, баща ти говори на телевизора, няма значение. Ходете направите стачка, вижте какво се случва в България. Кой съвет давате да пишете хущата вътре в коментарите, сте на първо место. Гръм да ви удари. Само знаете да хейтате, защо не ходите да правите една стачка, курви? Курви! Ходете правете една стачка, не да чекате на готово. За това ще ви ебат пак държавата, за това държавата ще стане парите евро, ще умрете от глад. Ще умрете, ще се чуете как да изкарате 2 лева да схраните децата си. Маста ни гледате, не сме си от чужбина. Не сме си добре, мислете му го вие. Защото не само българите живеят от България, и циганите живеете. Макар че аз съм циганка. И циганите живеете в България. Ходете, правете стачка, какво намирате махане, кой какво говори, кой какво казва. Вместо да се занимават с моите хуйща, ходете, правете стачка. Къде они се подиграват, вместо да се подигравате, съберете се цялата махала, правете стачка, не да чекате на хората, на българите. Защото когато гласуват, ядете кебабчета и 50 лева, тогава дума нема, нали, да живее кмета, да живее майка ви, баща ви. И след това гладуваме заради вас и нас ни нападат. Заради вас. Защото вие го се продавате гласовете, не ние. Вие си продавате гласовете за едно кебабче и там за една каса събили за 50 лева. Заради вас такива, като си продавате гласовете, гръм да ви удари, нас ни нападат. Коментарите ти ви големи. Ми ходете в София, правете стачка. Какво коментирате? Какво ме хейтате? Какво ме обиждате? Ходете да правете стачка. Шихуй търсите ви от тиктока. Шихуй. Такива големи уста имате. Ама не си мърте на пръста. Чекате на готово. От на българите гърба да вземете и вие нещо. Да вземете нещо си да кажех. Знаете ли какво исках да кажех? Не се изразих добре. На готово чекате. Да се запази българския лев, но не влезне еврото. Защото благодарение на българите. Защото ние циганите от тиктока не мърдаме. Който се сърди, ама го казвам директно. Хич не ми пука. Айде сега, чао от мен.